Здравейте хора, днеска ще играем на FIFA Mobile. Аз какво правя вътре и не съм добър. Не ви лъжа, не съм добър аз. Ако си помислите, че съм добър, вие сте се объркали, аз съм слаб. Ще ви покажа днеска как играя аз. И даже когато гаднем си игра, ще пусна ни мачове да ги гледам моя обор как игра сам, без мен. Ами ще видите кое. И сега изчакайте. Само да заради и започваме. Добре, ще видите обора на мен. Аз използвах Алисън. Където Алисън да ви покажа. Алисън. Използвах Алисън 94. Направих го на златно. 21 играй на този ранг. Той нищо не мога да направи. Той е много бог. Нека не го папо. В днешното видео ще видите как много кога моите футболисти загряват чертата. На 195, 98, 190, 147. Това ще е мега лесно. И лесна е загрявка за моите футболисти. Не знаете, ама така винаги започва. Съм футболисти си, той не са слаби. Аз мисля, че са слаби, ама няма нищо. И така, добре. Това ме так, това винаги прави това гол и след това започва да отколме всякъде. Значи това първо път няма да стане, ще стане. Не съм участвал. Това пише се добър. Сон. Къде си? Къде си, бе, Сончо? Къде си, бе? Какво стана? Защо? Защо стана така, Сон? Сончо. Защо стана така? Какво стана? Какво стана? Какво стана? Какво стана, бе? Карагол, е! Какво стана? Може би ти не успя да караш гол. Аз пък успях. Казвате се, разбира да всичките. Аз не искам да се правя са на века, не искам да се показвам лицето, защото някоите ще кажат, че съм малък, аз съм пък на 10, на 12. Лицето ме като малко детенце, където е долу. Не ви лъжа, в TikTok се казва България 1-2-3, тук се казва Ниже 99 се казвам аз. Ако паднете на моят видео, моля ви си, гледайте го и ще играя много такива мачове само заради вас. И пишете коментари, можете, не ви лъжа. Каквито искате, ако искате ме хейтите. Колко съм слаб. И това съм слаб. Абе не ви лъжа, съм слабак. Те два гола бяха, защото това пише слаб. Аз не виждам слабаката. Ако беше пропуснал, чак да го предам точно и всичките точки да отидат на стрелянко, на нападателно. Да вие видяхте ли колко резерви имах аз? Не се бая много. Колко различно много съм. Вижте, 1, 2, 3, 4, 5. 5 резерви имам аз. Аре.
И така. Окей, взехме топката. 110 за топка. Ах, ти кака. Какво също ги обърна от моя? Да, и от моя едно. Ето съм толкова снимата. 3 гола. Не знам колко говоря аз. Честно казвам, съм много очуден. Как 3 гола? Абе, и първия гол, как не знам как това. Защо където има винаги е много добър. Да, ако искате вижте моето ляво крило, където е 110-ка. Той е в смисъл, съм сега, ама не е достатъчно. Така, видях току-що. Добре. Вижте, подавам му топката, има само 5 пропускане, гол и нито един. Ето един път. Опа! Не гледайте център, но той дори не е червен, той е сигурно на 15 играчи, спокойно. И не се притеснявате, защото е на сила. Вече са ги променили ранковете и това е зелен ранг. Опа. Да, това е зелен ранг. Не си мислите, че е червен, това е зелен ранг. Не ви лъжа. Никак. Какво взях току-що? Добре. Нападателно се измери наполовина и веднага това го сменят. Много сменяме нападателя. Баст каката. То кака ми проваля само атаките. Аз не мога. Кака не мога да спрем по време. Да ми разваля атаките. Да проваля. Видяхте, че ме е трудно. Не гледайте, че е 5-0. Абе, трудно ме, не ви лъжа. И се мъчи на толкова е. Да стана взема злата обрън. Много. 107 дача. Много е кони. Колко е тази игра. Така си е. Дай ми пари. Ай, бомба. Не искам точно бомбите какво правят. Аз. Това е много лесна игра. Доста лесно. Ясно много добре. Сам да ви кажа, че правя гилове самини спайдерини, аматични самини спайдерини. Пази да предано. Вижте, давам само секрети.
И има мой брат ми има да ми връща още си крати. Не ви лъжа. Защото ги давам за гилове. Аз тази стила предот не играя в Кола Гаря. Има мега много гилове. Моя ще ги направя само ще ги давам заради вас тези неща. Моя приятел може да каже да не го правя, ама ще го направя, не ви лъжа. Дори не видях, те съм се познал. Кой чукал е? Ей, комши, я не чукайте. Хоп. Хора, искам да ме чуете. Вие играете ли боксовици? Ако играете и стъпът море идва при вас и помагам. Аз съм 836 лева. Ви ми пишете кой лева сте, защото вие ще видите аз как играем боксовици. И на ивенти. Хелуинските ивенти, защото те са през час. Или ви скамват така. Белинга, той ще прави 6-тия гол, не ви лъжа. Той сега прави само 5 гола. А брат Белингам не мога да прави повече от 5 гола. В истинския живот. Всичките мачове, всеки мач по един гол. Ама повече пъти пропуска. Метнете това Белингам. Какъв е? Аз затова ми трябва два масиеми и затова ще мисля за голите задам това. Мамка му, как ще стане това? Чакайте за малко. Сега да се отворя на нещо. Да си го янгато играя. Чути го. Ето, отвори го. Там го масата тук. Спокойно, не си мислете, че много изхвърля. Спокойно. Чуть как ръска. Колко хубаво. Но... Що моето бе? И ще имаме и продължение. Да! Можем да караме и дуспи.
показ давно сам правил действуем. Просто мне кажется, гавас. Добре. Перфектно. Майка ти дейба. Защо червен картон? Вие шегувате ли се? Да. Един от най-добрите вратари ще ми кара. Просто искам да видя как ще бъде готов в момент да успее. А то футболисти не дават. Ами те ще разберат на кой сайт ще разберат. Ще се видят. Обещавам ви. Ако не успее пак, аз съм гей и простак. Опа, Коста, какво стана? Защо аз казах гол, ти не можеш? Пак да говоря. Муха. Сега
Настига, не ви лъжа. Когато си говоря, много си мислете, че сигурно си искам, че искам да си пригавам, но не е към плата. Пропуск. Да, вие го харесате ли футбола? Защото аз го харесвам и хода на футбол. Опа. Не мога. Прасе. Съм аз. Опа. Ако си мислите защо се изморих, опитах с един финт да го правя бързо, без топка. Ами аз тази хора една година и половина. Я го моля. Ох, мале. Там качам футбол, се сбиха две момчета само за една топка. И ми взеха топката и ми даваха по-мека. И тя хвърчила. Аз не мога да карам на гол, удари града. Близо до гола без тази града. Тя се упражнява за шутенето. Вижте тук. Аз съм това, аз съм вече тук. 12 мача. Гол есть. Ами, извинявайте хора, ама това ще от мен. Чао.